беше много вълнуващо. Просто адреналина е в космоса. Миналата година имах грешки, които тази година първо откаране ги няма. Беше много хубаво, свикнах и вече съм готова. Като за първи път страхотно изживяване, във всеки един завой да не знаеш с каква скорост да влезеш. Страхотно! Ускоряването тук на правата. Бозов, добре ли си? Най-тия момент, че едва влезнах и после едва излезнах от колата. Правете ги малко по-широки тия коли бе мене. Усещането е невероятно. Който не е стъпил, той не може да знае.